Виж тук, който снима, я виж. Ти обичаш, ти си фотомодел. Помниш ли преди как се снимаше? Дюнчи. Айде, един брейк. Айде, даже, радвай се. Какво си умърлучил? Джунджик. Виж какво я гледа тук. Джунджи. Айде, вземи го, че така само отгоре нищо се не вижда. Айде, разходете се някъде. Къде бъдеш? Къде бягаш ти? Къде бягаш? Къде се криеш? Не бой се. Като маймунка ли? Една голяма турба ще ни дадеш ли? Ни да разложа Ани. Ами, да. Не такава да е, най-голяма. Виж в кошничата там. Чули? Виж как се бутат опашките. Ако нямаш да води за по-голям. Чакай. Красавица. Двете сестрички. Так, чечи. Еща, чечи. Да. Еш, Да, това трябва. така да не забравиш яйца да си вземеш, Ето, имам. да ти се пали винце. Не, кой, той не е. Ето може да видиш. Виж какво вижда, Той не е. Ема повеше си. Какво искаш да снимаш? О, я съм много. Да може и така да не се разсипе. То сега като съм ти отляла. Ама и тук да го турнем. Не, сега като съм отляла, нали? Позьор? Айде още малко тебе с него. Много са готини тия цветенци. Ако ги осъдиш, така ли ще следиш? А? Ако ти нарочно ги седиш, дали ще следиш? Не вярвам. Какво? Казвам, че са много готини маргаритките, тия парички. Те по-разно още има и розови. Как хубаво се легна. Много. Искаш ли по-кънки да ти ги оставим? Не деш? Не иска. Много хубаво сте се гушнали тук двете. Знаеш как хубаво се бяха гушнали. Ама се, о, камера в шейна покоша.
Утре. Да. Дени. Викинг на Сочу и Non era una roba che si può vincere.